Бред или гъб. Ема, Алфреда няма вълна, има. Ако върнеш назад и ги анулирам. Как ще тръгне от тук? Анулира дупката. Бутонките са добри. Да. Само че тревата са на мокро. Mi sta a caso? Да. Не става мокро. Não posso esticar. Não posso. Леко с ръкавата, че... Как да се се... Ей! Къде разхване от мен с спиралник? Ало! Ей ги Милко. Ма Петя взема, че държа, снимам. Ти къде си? Ами помахай. Те ги е там. Виде. Добре, айде. Добре. Айде, сега ще Долу да скочи че няма да пак. имаме стаични. Да родим още. Не бе, ми сега си гледам по-долу. Няма. Няма да е тази дупка. Аз се качи, виж колко е лега. Сега ги анулираха, че върна назад. Препятствието, да. Добре. Глупак. Не качи се ти на тази скала. Ми да, и тя трябва там мокра. И тъмън нарушаване реда се преба всичко.